Дойде време и за последната лекция за днес в тази зала. Най лектор ще бъде Николай Цветинов. Цветинов. Окей. Всички го говорят. Особено разни хора по разни там държавни институции. Да. Случва се. Да. И ще ви разкаже за еликсир. Аплодисменти. Чуваме ли се? Аз се чувам. Добре. Голям кворум сме събрали. Става за бира. Така. Имаше презентация на тема езици. Много скучни презентации са тези на тема езици. Имаше за ръст, имаше за гол, сега за някакъв още по-странен език. Еликсир, който даже е функционален. Който има следното лого. И почваме сериозно. Така, кой съм аз? Аз съм Николай. Обаче никой не ми казва Николай, защото повечето хора ми казват да медал. Аз съм постигнал разни неща в живота си, т.е. съм станал баща и програмирам сървъри, понякога и клиенти, по-рядко, за щастие. Работя в ВИК-то, преди съм работил в транспорта, сега в ВИК-то. Не мога да ви оправя тръбите, ако се развеят обаче, защото съм някакъв програмист на сървъри, свързани с ВИК-то и тръбите. И съм част от Еликсир Банк БГ, хората, които правят курса по Еликсир в МИ-то. Тук има някой от тях, като Слави, мисля, че... Може би Никола, не знам. Тада, който от ФМИ-то е, може би не, курс имаме. Сега, няколко неща, които ще кажа. Първо, аз казвам, каквото ми е на къла и не ме интересува. Който се офендва от разни експлисит контенти, картинки, думи, иска safe space, не му е място тук. Второ, който ми е слушал една от презентациите, ми е слушал всички, да съм като ACD смисъл. Или харесваше една песен всички, или не харесваше една песен всички. Тъй, че горе, ако сте слушали моята презентация, тази ще ви е скучна, защото сте слушали нещо подобно. Това е. Сега, кои сте вие, аз винаги правя и това, защото публиката е доста по-важна от презентатора, защото лектор е доста силно. Лектори са разни хора, дето са постигнали повече от мен. Значи, може би вие сте хора с различни интереси в софтуера, може би хардуера, защото сме на Open Fest, не за друго. Иначе, кой ще ме гледа с интерес в хардуера, мене. Може би сте фенове на Еликсир Банк. Еликсир Банк, на Еликсир или Ерланг. Или ви е интересно какво е хайп. Макар че ако ви е интересно какво е хайп, другата зала е доста по-хайп тематиката. И аз съм много, честно казвам, даже тази бройка ме изненадва, като си ме причат хайпа е в другата зала. Тук, ако сте робист, това е хайп някъде. Ако сте рубист. Ами, ако бяха двама, пак ще да е това своя, да смисъл не е негови кондишнъл. Важното е, че си обичаме машинките и се интересуваме какво ново става, даже на такава възраст, може би, си обичаме машинките и се интересуваме какво става. Сега по същество, както казва Дебора, защото търсих картинка за по същество и намерих Дебора, която гледа така напред, иска да научи какво е Еликсир, какво е Ерланг, такива. Яки неща, браво на Дебора. Тя ми дава много желание да продължа напред. Така, защо да уча нов език? Съжалявам. Нали си знам PHP, Java, C#, Ruby, Python, JavaScript, това, което си вадя хляба? Или пък тези хипстери, дето всяка година учат нов език, за нищо не стават. Или пък всяка година, не, всяка седмица, нова глупост, то не може всичко я да се занимаваме с разни таки, особено ако сте в JavaScript света. То ще ми обяснява, ето вижте колко яко пише, почвате да пишете вие. Това съм го взел от Facebook, някой го писа по темата. В смисъл, имаше гласуване за Open Fest, някой каза, ще гласувам за Еликсир, отдолу е това съобщение дойде. Аз викам, аз съм навсякъде, дебна. Тъй, че да, haters gonna hate. И в общи линии, тези неща, които казах, са валидни, защото всеки индивидуалист и всеки си има мнение. Това е така. Не за всеки е това нещо, за което ще говоря и говоря. Не, всичко работи за всички. И аз освен това няма да ви уча на Еликсир, аз няма да ви показвам код. Мисля, че имам от 80 слайда 30 код, да има някакъв код, но доста различно е. Моето е повече като шоу. Ако имате интерес, има курс, там показвам код. И други хора показват код, по-умни от мен. Искам да ви покажа нещата, които го правят по-различен. Затова ще ви говоря доста за Ерланг, всъщност. Ще се половината презентация за Ерланг, половината за Еликсир. Има защо. Няма сребърен куршум за нищо, но си има правилните инструменти за правилните неща.
И даден сет от инструменти за дадени неща са по-правилни за даден човек. Да речем, функционалното програмиране не е за всеки. Както обектно-ориентираното програмиране не е за всеки. Някой им се повръща от него. Така. Важни са инструментите, с които действаме. Какво е еликсир? Еликсир е език, който върви на BIM. Какво е BIM? BIM е виртуалната машина на Erlang. Значи, нещо както скала се отнася към Java. Защото Java върви на JVM, която е виртуална машина, скала върви на нея, баба. И да, и не. Еликсир е Erlang. Но нещо повече. Затова нека да си отговорим първо на въпроса, какво е Erlang. Затова ще ви разказа една приказка. Имало едно време. В средата на 80-те години. В лаборатория на Ericsson, това е една фирма за телекомуникационна компания. Имаха там една сделка с Sony, правиха ни телефони. Един човек с една задача е бил в тази лаборатория. Това е задача. Да създаде способ за писане на конкурентни програми, които да могат да се изпълняват безкрайно. Конкурентни програми, какво е това? Ще рече програми, които правят повече от едно нещо, по едно и също време. Не задължително едновременно, но да. Които да се изпълняват безкрайно, това вече е доста брутално изискване. Нещо, което да се изпълнява безкрайно, не мога наистина да е така, но до някъде. Всъщност това, което съм му казал, е да измисли по-добър начин за писане на телеком програми на този човек. И той така си го е транслирал. Но затова нека да помислим за изискванията за телеком програмите. Така, телеком програмите са онези неща, които като се обажда Тошко на Мирка, ги свързват и правят conversation, разговор. И аз да вкарам някаква чуждица. Значи те трябва да са конкурентни, т.е. много разговори трябва едновременно да се случват, защото ако не може баба Марика, като си говори с дядо Николай, другите чакат, нали, да не могат да си говорят. Това е лошо. Значи, да. Трябва да са толерантни към грешки и проблеми, както софтуерни, така и хардуерни. Т.е. ако се срути един разговор между Иванчо и Марийка, вашия разговор не искате да се срутва, защото това означава, че телеком компанията ще фалира. Ако това се случи, в смисъл. Един разговор, ако има проблеми, другите трябва да продължат да ги има. Което означава практически нулев даунтайм, иначе да, телеком компанията ще фалира. И кодът може да се заменя с по-нови версии, докато те работят. Това е интересно изискване, но ако искате нулев даунтайм, по това време. Какви проблеми имаме днес? Малко да изляза от приказката си. Едни такива по-различни проблеми. Но всъщност искаме да имаме някакви чат апликейшени, които едновременно много хора си бърборят разни неща, важни. И милиони потребители едновременно. Ако е една такава, един такъв разговор пропадне, другите не трябва да пропадат. Нещо доста познато. Или пък имаме си някаква система вкъщи, искаме постоянен достъп до нея да имаме, не искаме да пада, искаме да е сигурна, нулев даунтайм, ба-ба-ба. Тук нещо се е прецакало. Тук в общи линии бяха разни... това е една интересна техническа грешка. Разни социални сайтове, като Facebook, Twitter, които ако Facebook падне, в Twitter ще видите, че Facebook е падал, не трябва да пада, след това трябва да има милиони потребители и така нататък. Те, че това, което казвам, че са подобни изискванията, като тогава за телеком компаниите. А телеком програмите тогава са имали много специфични изисквания за това време. Никакъв друг тип софтуер не е имал такива изисквания. Много готино, нали? Така, но да продължим напред с приказката Нита. Този човек се казва Джо Армстронг, е създал конкурентен диалект на Prolog. Което означава това. Появи се втори човек, Робър Върдинг, създали език за писане на телеком програми, написан на Prolog. Единият се е писал абстрактна машина, другия се е писал абстрактна машина, подобрявали се и започнали да могат да вършат това, което Ericsson са искали, но са били супер бавни. Защо? Като нещо, когато е супер бавно, какво правим с него? И пренаписваме го на C и става по-бързо. И тук се появява трети човек, този Майк Уилямс, и така имаме трима човек, които работят по този език. И след още пренаписвания, появява се BIM и OTP, каквото означава тия съкръщения. И с времето много важно нещо, езикът става отворен. И това е Erlang. Така, човек е... Идеята на Erlang, това, което искам да се замислите над него, че езикът е измислен с цялата идея да е конкурентен. Като основна цел. Никой друг език няма такава основна цел. Се отжава,
Добре, да не говорим глупости и гадни неща. Продължаваме напред. The Java Stroke нарича Erlang език за конкурентно ориентирано програмиране, като се базира на някакво правила. Код върви в процеси, които са ниво език, което означава, че не са operating system процеси, а нещо като тредове, като green тредове. Тези процеси не споделят памет, имат собствен стек и хип. Това е също много интересно нещо. Други езици виждали са такива неща. Много са ефтини за създаване и си комуникират чрез размяна на съобщения. Лесно могат да си комуникират помежду си, дори са на различни машини. От софтуерна гледна точка, хардуерно си имаме и мрежово си имаме кап теореми и такива щуроти, но от софтуерна гледна точка, код дали са на две различни машини, две различни виртуални машини или са на най-съща, е много подобен. Ако един процес умре, другите продължават да живеят, може много да го замести, зависи от стратегията. Но и представете си някаква хидра, режете и главата, раз на две глави или три глави, много интересно нещо. Но просто си говорим за тия процеси. Тези трима човека направили Erlang. Чудесно. И моят поинт беше да видите защо е направен Erlang. Поговорихме за историята на Erlang. Сега малко си поговорим за двете му големи специфики според мен. Или спецификите на неговата виртуална машина, наречена Beam. Erlang върви на тази виртуална машина и Beam е способна да използва всички дела на процесора. Без проблем. Това е от 2006 година. Но това е, ако сравним с езици като Ruby, Python и така нататък, това си е голямо нещо. Beam level процесите са много малки. Както казах при това, 1-2K при създаването си. Най-мога да растат с времето. Мога да създадем огромен процес, без да се притеснявам. Милиони от процеси, нямам предвид operating system процеси, наистина. Нещо като тредове си ги представят. И шедоверите на Beam използват стратегия, различно от стратегиите в други езици и техните машини. Превентивна стратегия. Сега, какво е шедовър? Та е превентивната стратегия, има една хубава картинка за нея. Шедовър е това, което ви като имате много тредове, шедовър свичва активните тредове, в смисъл. Обикновено това правят. Обикновено стратегия се нарича кооперативна в други езици, като Go, или като Rust, или като който идея, който на Erlang. Не е точно така, нали? Но кооперативната стратегия е следната. Представете си, че имате едно ядро. Един тред взима текущото време и почва да прави нещо. И обикновено треда може да заблатачи нещо, да иска ресурси, да прави нещо. И шедовър обикновено пита, може ли да те смена с друг тред? Но треда казва, не, не може, аз имам работа. Шедовър пита, може ли да те смена с друг тред? Не, не може, имам работа. И въобще ни така. Превентивната стратегия, шедовър не цепи басмата на процесите. В смисъл, процесите си имат право на еди колко си действия наречени редукции. Един кът заблатачи, той прави нещо през това време, шедовър казва, нещо смениш сега. Сменя се. И така вашата система, даже да заблатачи нещо в нея, остава респонсив. Но има си цена това нещо, но остава респонсив. И това е много важно за Erlang, защото тези разговори трябва да са респонсив, за които си говорим. Това е много специфично нещо за Beam. Така, и за това да речем, WhatsApp ги продадоха за толкова много пари на Facebook. Защото могат да поддържат милиони, нали, едновременни коннекшени и не на ново машини, защото са на Erlang. Така, Erlang идва с нещо или OTP идва с нещо наречено Erlang, Erlang идва с нещо наречено OTP, защото OTP и Erlang е едно и също нещо. Дистрибуцията на Erlang се нарича OTP, речем, версията на Erlang в момента е 20, цяло и нещо, и едно да речем, но OTP е същата версия. Това OTP всъщност е множество от полезни библиотеки или библиотеките вградени в езика. Той идва с една система за наблюдение и реагиране на грешка, с която идва идеологията Rated Crash, която е популярна за Erlang-джиите. Това е нещо, второто нещо специфично за Erlang, освен преемпти в шедоварите. Rated Crash. Точно това нещо е Rated Crash. Да речем, имате си някакъв процес или трет. Той почва, той изпада в някакво състояние, което е странно. Почва да прави странни неща. Вашата програма бихте могли да я напишете в някой друг език, да фаща грешките и да се опита да оправи стейта му. При Erlang няма е така. При Erlang е, що ме гаден стейта, нека да умре, ще се разсарекне по някакъв начин в познат стейт. В началния му стейт или в някакъв друг познат стейт. Така няма проблем. И тъй като процесите не зависят по никакъв начин от друг, няма никакъв проблем, защото другите ще си продължат да си живеят и системата няма да падне. И горе от това е като Windows. В най-добрия смисъл, който мога да го кажа за Windows, ако нещо хубаво мога да кажа за Windows, идеята е, че ако Windows почне да заблатачва, стане бавен, рестартирате го и за дадено време ще става там за нещо, да си гледате филмче. Дали?
пак ще заблатачва, пак ще става, па ще го рестартирате, па ще се оправи. При Erlang е малко по-добре, защото имате много процеси, които не са като Windows, по-свестни са. Но ако нещо с тях стане странно, мога ги убият. Те, системата за наблюдение, ще си я конфигурирате, то се прави по един начин. Ако ви се учи Elixir, ще разберете как. И тя ще ги дигне в стейт, който ви е познат. Така. Стига сме говорили за Erlang. Сега за Elixir. Но тези две специфики ги запомнете. Preemptive shadowerите и Let it crash. Elixir наследява всички тези специфики. И идеология, като Let it crash. Все пак върви на BIM. Elixir може да използва всичко писано на Erlang. Това е интересно. Elixir е с много добър тулинг, за разлика от Erlang. Elixir има много добро и бързо растящо общество, за разлика от Erlang. Elixir е модерен език, добър за Web, Internet of Things, може даже embedded разработка. До някъде. Споменахте, че е функционален език. Няма повече да споменавам за функционален език, обещавам. Защото много говоря за такива глупости, не трябва. Така. Та Elixir се ползва някъде от 2013 година, 2011 година първи копки от човек, който го е създал, който го прави доста мат. Ама си спомнете, че всъщност може да използва всичко написано на Erlang, който е над 30 години език. Не чак толкова още, че е толкова млад. Затъра на Elixir Жозе Валим също е млад. Идва от Ruby Rails света, което означава, че Elixir получава бонус. Бързо набира популярност сред рубистите и ерлангажиите. Това е, вижте колко млад човек е създателя на Elixir, па и готин човек. Защо Elixir? Да почнем да си отговаряме на основния въпрос. Защото можем да си напишем сервис, който ще поддържа хиляди потребители онлайн и ще живее в един operating system процес. Мисля, че това го разбрахте защо, в смисъл, с Erlang, обясненията ми. Приемете го. Ако не, поиграйте си с Elixir и ще видите, че така. Добавям, защото имаме качествен тулинг. И да си поговорим малко за този тулинг. Elixir идва с Mix. Mix изпълнява различни задачи. Да речем, прави нов Elixir проект и други неща. В смисъл, може да си напишем собствена задачка, която прави нещо за нас. Нали, Elixir нещо, може да си го представим като някакво вещество в алхимията, трябва да си има някакви тулове, с които да се, нали, преобразува в нещо друго. Всъщност, Mix може да си направим собствена библиотека и да я качим в Hex. Както може да свалим от Hex други библиотеки. Под Hex имам пред Hex.pm, който е сайт. Също така Mix се справя страхотно с dependency, за разлика от други неща. Оставам ви да помислите. И получаваме и Xdoc, за който има Mix, тази с Mixdoc, който ви генерира документация, която не е лоша. За навигиране, ползване, има връзки към source кода, както и вградена тестинг библиотека, идва с Elixir, XUnit, лесна и приятна за ползване. Е така изглежда един Xdoc. Всички така изглеждат. Имате си линкове, баба. Да. Ще си кажете, аз къде съм тази темечка. Ще си кажете, добре, това всеки модерен език го има и то ме занимава с глупости. Говорим за някакви тулчета. Прави сте. Да, но не винаги са вградени, не винаги са качествени. Замислете се над това. Напоследък сме свикнали да ни е лесно. А може да се замислите за Make, който Erlang ползва. Anti-Maven, ако сте в Java света. NPM, който споменахме и така нататък. Сега това, че в момента ни е лесен живот и мога да правим разни неща, това не означава, че доскоро сме могли. Хайде! Така, да си добавим на отговор на въпрос още едно нещо. Защото езикът е доста приятен и лесен за продуктивна работа. Продуктивността е важно нещо. Сега ще ви покажа source code. Яс. Синтаксис! Но в общи линии кода какво е? Фини namespace, наречени модули, като това my model. Дефинираме, те са в общи линии колекции от функции, могат да са публични с dev функция или private dev p. Тези, които са публични, могат да ги извикваме от модули и да ги импортваме в други модули, като тук. Тези, които са private, само вътре в модула могат да ги използваме. Може и без импорт да извикаме namespace, така other model, точка other model public function. Толкова ви стига синтаксис. Не, шегувам се. Няма кадрави скобки и точки запетайки. Това за някои хора, моди, е голям проблем.
Аз съм писал на езици, които имат точки, запетайки, къдрави скобки, които с идентация се определят блоковете им и скоповете им, които с дута, с сент, без ду, с сент. И дилвите, в смисъл, това е някакъв синтаксис, не трябва да ви е голям проблем. И този език е приятен за четене, то зависи какъв код се пише с него. И JavaScript може да е приятен за четене, твърда го. Java не може. Така. Въобще ли ето ви тук за езика? Модули, които са колекции от функции, както казах, всичко е immutable. Няма да казвам, че това е много голям плюс, би трябвало отвътре да ви идва. Кода е изграден от композирани функции. Да, това е кодът на един функционален език. Всичко върви в BIM процес, тия процеси, които ги споменах. И кодът в тези BIM процеси е последователен, да. Самите процеси се върват конкурентни на друг, но кодът вътре е последователен, интересно. Ето още малко синтаксис. Това е... Четем един файл и му борим всяка дума колко пъти се е срещала програмка. Е така с файл стрим, прочитаме файла, все едно, че като стрим, т.е. не го зареждаме целия в памета, ами стрим, който ще ни идва, всяко value в стрима ще ни бъде един ред от файла. Тук го сплитваме, всяко такова value, т.е. всеки ред го сплитваме на white space и го флатмапваме, за да получим стрим, който е от думи, а не от array от думи. След това редюсваме и превръщаме всичко в един map или хеш map, или както искате му викайте, и борим думите. Ако я няма още думата, слагаме единица, иначе това е интересен синтаксис да пишем анонимни функции. Готини неща ви показвам. Увеличаваме бройката, накрая го правим към един списък от наредени двойки. Първото вело е думата, второто вело е колко пъти се среща. Но интересното нещо тук е, че това са композирани функции, не се извикват F от G от Z и така нататък. Ами използваме тъй наречения pipe оператор, който е много як бонус на Elixir. Тоест, pipe оператор как работи? Ако има някаква функция, която има първи параметър, втори параметър, трети параметър, може да ни подаваме първия параметър, а мога да го сложим преди pipe оператора и ще стане първи параметър. И така композирани функции може да се пишат по този начин. Место. И това нещо е толкова чудесно. В Erlang го няма. И в доста други функционални езици го няма. И кода по-вне приятен. Така. Pipes. И последното нещо, което ще ви покажа като код е това за създаването и ползването на процесите, които споменах. Ще се създава с spawn. Spawn връща неговия адрес, който е pit. Да. Този процес, да речем, просто умножава 2 по 21. И това е. Затова, когато кажа, alive сигурно ще умря, защото 2 по 21 бързо се смята. Като си свърши работа, процесът отива, стека, хипа му се освобождават, няма ги. Със self мога вземе пида на текущия си процес, защото всичко се изпълнява в процес в Elixir. И разбира се, ние сме живи, защото правим нещо в момента. Айде още малко код и това е. С spawn дигаме нов процес, ето връщаме му адрес. Вътре имаме едно друго нещо, receive. Това е начинът, по който ви казах, те си комуникират с съобщения. С receive горе-долу казваме какви съобщения мога да получиме. Ако получиме наредената двойка howdy message, ще изпринтиме съобщението, каквото и да е това съобщение. Някакъв стринг. Ако получиме каквото и да е и message, ще изпринтиме, няма значение. И тук с send на този адрес, който имаме, мога да изпратиме съобщението. Howdy как си, вкъщи се изпрати как си, ще излеземе, процесът ще умре. Комуникация между процеси. Толкова е просто. А може да използваме share state, тредове и локове, нали? Може да ги използваме и тогава живота е толкова красив в Алда. Така, та защо Elixir? Защото с Elixir сме мета. Това не знам дали е плюс точно, затова си поговорим за него. Метапрограмирането е много интересно нещо, което в Elixir е доста мощно, ама мощно. Затова казвам, че нож две острията, не за всеки. Всъщност, dev модул, с който си правим модули, е макро. Тоест нещо написано на Elixir, все едно си представете. Както и dev, с който дефинираме функции. Вау! Както и почти всичко, което ще ползвате. Да речем, dev макро, с който дефинираме макро си, се дефинира за dev макро. Това е mind-blowing. Самия Elixir е написан на Elixir. 89,7% от него поне. Тоест много мощен метапрограминг. И ако пишете някакъв DSL или нещо такова, сигурно ще ви свърши работа. Не е за всеки. Просто го казвам. Erlang метапрограмирането е малко по-гадничко. И доста по-немощно. Има го Слави в публика, това е идеално. Той винаги ще каже нещо, ще добави и ще ме допълни. За нещастие няма микрофон, а трябваше. Така.
И сега да си поговорим за това общество около Алексей, защо толкова ви го рекламирам? Защо ви продавам такива глупости? Не са глупости. Аз не говоря глупости. Само казвам, че говоря глупости, а всъщност не говоря глупости. Така, имаме моментум. Очевидно, в момента усещам как се надъхви. Фурляте тениски, пело по мен. Все едно. Имаме все повече и повече митъпи. Две големи конференции, множество по-малки. Две големи прите, една в Европа, една в Америка. И България имаме митъп, който Венци го прави, който не е тук. И Елексир Ван БГ, които сме ние, които правим курс. Освен това, Елексир си имат форум, Slack, mailing листва и блогове, където ако влезете, ще видите, че всъщност Елексир има едно от най-полайт обществата въобще на програмен език. И освен това, хора от корт и мъж ще ви отговарят на разни тъпи въпроси. И не толкова тъпи, зависи от въпрос. Наистина това ще се случи. И хубавото на това с Елексир обществото, че всъщност то раздвижва Ерланг обществото. Защото има един голям минус при Елексир, че Елексир е върху BIM. Следователно Елексир зависи от Ерланг. Ерланг и GDS са малко по... не на затворени хора, да ги наречем. Но за да се случат някакви по-големи промени в Елексир, трябва да се промени BIM. И това, което ме изумява и ме радва е, че всъщност Erlang се развива доста от както Elixir ги има, много по-бързо, отколкото преди това. И освен това, доста Elixir G правят pull request към Erlang. Трудно влизат тия pull request, ама влизат. И в още ли двата езика и двете environment живеят в една симбиоза. Erlang, който е мощен, има си миналото и има така доста неща написани, дава на Elixir доста от това, както и нали, цялата система. Elixir обаче дава младата сила за промяна и развитие, което е доста хубаво нещо. Освен това, сега ви казвам нещо като новина, ако не сте толкова в Елексир света. От версия 1.6 ще имаме по-добър тулинг, ще имаме форматър като този в Go, ще имаме вграден в Property Testing Framework. Кой език идва с такива неща, бе? Освен Go с форматъра. Но то само това си има. Имаме и ще имаме множество чудесни библиотеки. Сега имаме моментум. Това е Ouroboros. В алхимията това е много важен символ, който означава, че едва ли сте стигнали God mode. Не имаме момент. Та така, тук си отговорихме няколко пъти на въпроса защо Елексир. Мога ви ги прочета, вие може да си ги прочетете. Освен това имаме дадени микшери, които ще ви изрекламирам. Микшери ще рече библиотеки. Така, първо имаме Plug и Phoenix. Plug е горе-долу с композиции на функции, може да си направите HTTP сървърч, който е доста респонсив. Вау, нали? Вау. Имаме и Phoenix, който е малко по-като Rails, в смисъл по-opinionated thing, който ще ви даде някаква структура, някакви темплейчета, глупости, може да си направите. В смисъл свестен HTTP web framework, ако пишете web. Доста респонсив е, нали? В сравнение с други неща. И за Phoenix и сравнение с други неща, тук намерих един твит, ето за в Ruby света. Защото аз не хейта Ruby или нещо такова, просто лесно мога да правя съпоставка между Elixir и Ruby, защото доста Ruby и GE се... Поради някаква причина отидат към Elixir, чува се хва е. И аз последно преди Elixir се занимавах с Ruby, но и с други глупости съм се занимавал. Но това беше интересно нещо, което видях в Twitter. Значи ако не ви стига 3 operating system, процеса, трябва просто още сървъри, още така. А може да не си купувате нови сървъри. Може използвате Elixir. Може в един operating system процес да сървате толкова юзери, колкото имате нужда. Може би. Не знам, вижте си пробвате. Имаме и Nerves. Това е много интересно нещо. Това е... Още ни, където споменах за Embedded, едва ли не разработка за Elixir, то... Малко по-като играчка за сега, но има потенциал да пишете Elixir на неща като Raspberry Pi с него и други такива девайчета. Ако отидете на сайтчето, може да видите. Има хора, които правят неща с него. Тъй като аз много се занимавам с хардуер, не чукам по желязото и така нататък, само по тръбите, нали, ги сменям в ВИК-то. Не знам точно, но според мен е хубаво да се чекне. Имаме Ecto. Значи всичко, което Active Record или Hibernate правят грешно, Ecto прави правилно. Сега не знам дали сте запознати с термина ORM, но това е отвратителен термин. Носиш отвратителни неща.
Отвратителен код се пише край него, който се държи странно и има адски много метапрограмиране върху него. И тук има метапрограмиране, така е. Това не е ОРМ-а, първо, защото не сме обектно ориентиран език. И второ, защото едва ли не с бруталното метапрограмиране на Elixir, хората, които могат да го ползват, нали, не всеки могат да го ползват, аз да речем не мога, съм написали начин, по който едва ли не си пишете заявките към база данни в езика, но не по гадния начин, по който в PHP би ги написали. В същност за самия език, само че е изменен езика да поддържа това. Много интересно е. Трябва да се провери, трябва да се чекне, да се види. Но в общи линии мен беше страх от него, защото нали, съм цъкал Rails и Active Record, изведнъж нали, Phoenix и има това Ecto и си викам, fuck, и тук има Active Record. Не, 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 а не е Active Record. Не, не, не. И още неща има. В смисъл има си Hex, мога видите такива библиотеки, има хората ги пишат, правят рапери върху Erlang понякога и така нататък, и така нататък. И за други неща мога да си говорим, но сега няма да го направим. Да речем за дистрибутирания Elixir, който много хора обичат да говорят за него. Както казах, тия процеси, както там ви показах кода, как с send и receive си комуникират на в един operating system процес, така може да си комуникират между много. Така може да си комуникират същия синтаксис и между много машини. И както казах, зависи от нетворка там. Но синтактично кода е еднакъв. Сега не говорим за дистрибутиран Elixir. Та защо Elixir? А защо не? Какво губите да пробвате нещо ново? И както ви показах, той е доста интересни идеи има, които до други места ги няма, защото просто е тръгнал с странни идеи за времето си. Просто телеком програмите са имали други изисквания за това време, които изисквания, и затова в момента Erlang и Elixir така набират някаква популярност, в момента се аплайват. Езикът е млад и е направен с избори, които, да речеме, тулинга и така нататък, които през годините в други енвайрменти са правени, са се борили хората, тук просто хората са научили от миналото и са ги вкарали. И затова мисля, че има защо да го пробват. Но ако не са кефите на функционално програмиране, не е за вас. Така, откъде да започнем, ако случайно решим, ако случайно се надъхаме? Еми от elixir.org, дето е сайта на езика. Също мога да чекнете форума, в който, както казах, ще ви говорят разни хора, ще ви отговарят от core екипа и създателя на езика, може да си говорите с него. Наистина, отговарят или в Slack, ама тая е малко шумно. Elixirsko има сайт с гайдове. На български материали има на нашия сайт, блог, каквото му викате. Той е като elixir.org, ама elixir.org. Има митъп, имаме група митъп, група на митъп в Facebook. Имаме Elixirsko е преведен на български по някаква причина, част от него. Има и конференция, в която имаше двама световни лектора на Elixir, бяха доведени. За да не рекламирам, няма да и казвам името. Но има моментум, както казах, и това е хубаво. Ето го митъп, ето ме мен, пия бира, аз и бира, това е хубаво. Сисо. Ако искате да фърлите бело по някой. Така. Ако ви хареса тая презентация, това е Gimpy от Binding of Isaac, много велика котка. Ако достигнете Binding of Isaac, сте достигнали моментум. Ако достигнете Gimpy в Binding of Isaac. Това е моя Twitter на Тазаветинов, за да ви е сложно. Цветинов, не Цветинов. Тазаветинов. Там шервам някакви неща, които са свързани с Elixir, Erlang и така нататък. И моя блог themedal.com. И да, даже съм изумен. Колко бързо. Това е защото ме замеряхте с бело. Бре, това е. И имаме малко повече от 10 минути за въпроси. Не пише на асемблер. Не, не, не. Не се занимава с асемблер. Дисасемблито, дали гледаш? Не, шегувам се. Това... Практическото му приложение, освен такъв микросървис тип сървъри, какво е? Ами... Или това е? Главно, като се занимавам с микросървис тип сървъри. За мен това ми пука, но не, не, има...
нали, забелязвам го, интересно ми дали просто има друго, дали някъде друго да намирам място. Не, ако ще пишеш нещо, което е на по-ниско ниво, в общи интереса ми е към ръст на тая тема, затова и посещавам курса по ръст и дойде вчера. Затова общи линии за мен елексир и ръст са две допълващи се неща. Даже мога да пишеш байдинг и заерованг, виртуалната машина на ръст в момента, което е интересно. Но в общи линии аз и скриптове си пиша на елексир, защото някои хора просто функционалното програмиране не им изнася и не биха си писали скрипчета, но скриптов език става също. Други въпроси? Добре, нека благодарим.